5 октомври 1912 година България обявява война на Турция. Това е така наречената Балканска война. Българската държава воюва срещу Османската империя за освобождението на останалите под турско робство българи в Тракия и в Македония. За много хора 5 октомври е някаква дата от историята. Само че за цели краища на България, Малко Търновско, Смоленско, Кърджалийско и цяла Пиринска Македония, това е национален празник. Това е 3 март. На този ден, на 5 октомври, те са освободени от над 500 годишното турско робство. Защото след Берлинския конгрес, великите сили, морализаторки, които и днес ни учат на ум и разум и ни дават акъл как да разрушиме държавата си, тогава разрушиха Сан-Стефанска България. И българите от Тракия и от Македония останаха под турско робство. След Горно-Джумайското въстание, след Илинденското въстание, след четите на ВМРО, борби и хиляди жертви, България обяви война на Турция. Затова днес в Благоевград, където се намираме, пред паметника на Македоно-Одринското ополчение, има цветя. Гражданите на Благоевград помнят деня, в който техните деди станаха част от свободна България и те станаха свободни българи. Днеска, само до преди малко, за мое най-голямо очудване, имаше много политици. В първи момент се очудиха, ама всички парламентарни партии. Еми има избори. Иначе няма да ги видите. Ако годината не беше преди избора, нямаше да видите депутатите, включително и от двете ДПС-та, тук, на този паметник. Но да ги видят хората. А хора имаше, ама никой не искаше да си говори с тях. На 5 октомври ние честитиме свободата на българите от Пиринска Македония, на българите от Тракия, от Смоленско, от Кърджалийско, но не трябва да забравяме, че много други българи останаха след Балканската и Междусилническата война отново под чужда власт. И ако днеска свободните македонски българи в Благоевград празнуват освобождението, то онези в Северна Македония продължават да бъдат мачкани, тормозени, отричани и преследвани като българи. Само че това тези лъскави политици с скъпите си костюми, които бяха допреди малко тук, те не го разбират, а и не ги интересува. Тяхната битка не е за да напишат нова дата велика в нашето освобождение. Тяхната битка е за кокала. Затова бяха тук. Следващата година, ако няма избори, няма да ги видите. Едва ли ще ги видите и да свършат нещо полезно. Но ние като българи не трябва да забравяме примера на нашите предшественици, защото на този ден, 5 октомври 1912 година, първо четите на ВМРО, а след тях и частите на 7-ма Рилска дивизия, част от славната непобедима българска армия, сложиха освобождението на Пиринска Македония и тя и до ден днешен е част от България. Същата тази Пиринска Македония, която тези, от които се освободихме, техните наследници, ДПС-тата в двете си части, отново се опитват да овладеят с машинациите си, с парите си, да купат нашата съвест и вашите гласове. Убеден съм, че поне българите в Пиринска Македония, като горди българи, ще им покажат, че така не става. Честит празник!